Волейболен клуб Ботев Враца разгроми с 3 на 0 гейма U16 на Марица Пловдив у дома. Волейболистките на Владислав Карталов тотално доминираха на игрището, като малкото спечелени точки на противниковия отбор бяха вследствие на грешки на домакините. Изключително съм доволен как се представихме днес. Успяхме да запазим хладнокръвие, въпреки че се справихме с един малко по-различен състав на Марица Пловдив. И съм много доволен от рукавите, които направих в отбора. Всяка една смяна, която влезе в игра, се справи чудесно. Треньорът е изключително доволен от факта, че играчите са следвали стриктно тактическите му указания и сподели тайната на успеха. Тайната беше, че наистина тази седмица успяхме да се сплотим доста добре и да направим доста качествени тренировки. И знаехме, че този матч е от много голямо значение за оставането ни в фазата на плейофите и се надявам, че с тази победа ние си гарантираме място за участието, което предстои. Следващите срещи на отбора са от плейофната фаза на първенството. Сега сме трети. Това означава, че имаме шансове да играем срещу втория от другата група. Отборите са общо 10. Двата пети отбора, двете групи отпадат. И ако сме четвърти, ще играем срещу първи отбор. Ако сме трети, ще играем срещу втори отбор. Надявам се да се запази тази тенденция да сме все още на трето класиране в лигата, в нашата група, за да може да се справим срещу един евентуално по-слаб противник от другата група. Ако успеем да ги победим, това означава, че се класираме вече на полуфинали. Ако отборът стигне до полуфинал и той бъде спечелен, волейболистките ще имат възможността да се борят за медал.